Отваряме пратка от Shein. Shein все тая. Това е може би най-малката пратка, която някога съм отваряла. О, боже! Тия турби така ги затварят, все едно няма да я отворя. Аз вече забравих какво съм поръчвала. Започваме с... Ето тези страхотни секретни игли, които ще използвам за дългите си панталони. Понеже съм късокрака, но вече имам решение за това. Ако няма камъни, не са моите. Мога да ги нося и като обеци. Следващото нещо е... Да, дълго време издирвах карирана кафява пола. Сега ще ви покажа с какво искам да я нося. Момент. Искам да я нося с ето тази невероятна блуза. Но тъй като изгубих връзките на въпросната блуза, се наложи да поръчам и такива. Мисля, че ще стане много интересен аутфит, но него ще ви го покажа в някое дълго видео. Понеже много обичам да споря с хората, реших да вляза в ролята на адвокат. Няма да видим. Добре. Топ. За да има повече блясък. Ето това бижу. Уникално. Харесваме. Даже мога и двете да ги нося. Освен хип-хоп, започнах да тренирам и high heels. Нямаш как да не го взема. Това е от мен. Довиждане и очаквайте ново видео скоро.